Добро утро, Ютуб! 45 минути кардио и преса. И после крака. А валкото отида да спринти. Аз не мога такива неща. Какво е 45 минути кардио? Пил съм с всички фатбърнери, даже вече не мога да говоря като хората, защото почувствам супер енергичен. Искам да скоча. Часа е 10:14 и после отивам да правим крака. Какво става YouTube? Обратно сме в The Dungeon, Power Building Gym. Днес тренираме крака, както казах по-рано. Направих 50 минути кардио сутрин. Трябваше 45, ама викам, аре 55 минути леко бонус в мене. Починахме колко да починахме. Ама вече са сякаш 10 седмици при занеса ми. Ако трябва да бъда честен, почвам да фащам умората леко. Доста често получавам хипогликемии, пада ми кръвната захар. Чувствам се уморен леко. Па храната ми е висока. 3300-400 калории в тренировъчни, 3000 в почивни и все пак падам като луд с килограми и с кондицията ми идва много жестоко. Днес тренировката ще бъде по-фокусирана върху квадрицепс. Ще ви покажа какво правя, защо го правя, как го правя, някои тънкости и така нататък. Направил съм 3 хранения при тренировка. Поел съм около 200, предполагам, грама въглехидрат. Може би малко по-малко. Ще видим. Looking forward. Мисля, че стане добра тренировка. Чувствам се окей. Пихме един бустер. Пикнем леко бета-аланина и кофеина. И да, след малко започваме и ще видим с какво ще започнем. Може би. По принцип не тренирам прасец, но тренировката за крака я започвам с съвсем леко прасец. Понеже задното бедро е пряко свързано с прасеца, както и готело се е пряко свързано с задното бедро. Така че когато загрея тая цялата задна част, прасец, задно бедро. Тогава вече знам, че примерно мога да почвам да работя. Сорта на клек, някакво такова бейсик упражнение, базово. И да, така че първо ще започнем с леко загряване на прасеца. Ако мога да кажа, оттам вече ще минем към задно бедро, вариация на клек и така нататък. Okay. Първо упражнение, както казах, започваме с прасец. Намерих тази машина тук. Исках машина, която да стоим прави, да не сме в седнало положение, защото тук имаме малко по-голямо разтягане в задното бедро. И както казах, искам да активираме цялата задна част, преди да почнем да работим с тежко базово упражнение като клек. Тъй, че тази машина е идеалната. В много малко зали има в България, даже мисля, че няма никъде. Но принцип това е машина за клек. Чрез сетъпа, който сме направили, който е с това, така става за прасец и работи просто повече от перфектно. Но мога да направи същата алтернатива на Смит машина, например. Но просто тук имате един драйв, който е много хубав, който Смита го няма. Затова го правя тук. Тук ще направим 2-3 серии стрейт сетс, колкото да влезе малко кръв и да загреем и след това почваме да работим с другите упражнения. Минаваме към упражнение номер 2
или по-точно първото. За мен е истинското първото упражнение, защото пръстите изобщо не го правя. Пръстите не го правя. Първото упражнение, което ще направим днеска, за задно бедро. Съответно, контракцията тук е брутална. Аз лично усещам една идея по-добре от легналия. На това упражнение не може да читваш толкова, колкото може да читваш на легналия сгавач, защото просто газът е залепен. Докато на легналия сгавач може да се помогнеш с леко избутване на готелса. Но просто повечето зали или нямат седно сгавач, или е много некачествен, или не стигат килограмите. Но тук е доста тежък. Така че тук ще направим две работни серии. Аз тренирам на heavy duty, който, защото имам много въпроси как тренирам, тренирам на heavy duty. Реално винаги правя една тежка. Репетишън, може би 6 до 8 бройки, може и до 4 да падна. Държа ги ниските повторения. Понеже как съм обяснявал и така да в момента не обяснявам, пак имаме червени, бели мускулни влакна. Те се натоварват по различен начин. Съответно гледам да натоваря абсолютно всички влакна в тази тренировка. Правим една тежка серия. 6 до 8 и после ще направим една back-off серия, където намаляме килограмите с 10-20%, но правим няколко повторения повече. 12, 15, 20, зависи как се чувствам. Но да, първо упражнение, почваме с това. Минаваме към упражнение номер 3. Направихме две работни серии там. Упражнение номер 3 търся вариация на клек. По принцип правя или фрибар клек, свободна тежест, или правя хак скот, или правя пендулум машина. Правя просто някаква вариация на клек. Няма значение каква. Имаш пендулум машина, не ми хареса нещо. Как удря. И малко е разбита, понеже са кляка тежко тук. Но хак скота миналия път много ми хареса. Така че направим хак скот. Имаш ревърс бандинг. Махнал съм ревърс бандинга. Някои хора слагат син банд на хек скота, за да оберат напрежението от долната част. Тоест да махнат малко напрежението в крайна точка, където отива в колене, в кръст. Но по този начин и малко помага с тежестта. Така че не искам да помага с тежестта, искам да усещам тежестта истински. Аз нямам проблем с колене, нямам проблем с кръст, така че мога да позволя да не правя ревърс бандинг. Всеки ревърс бандинг между другото е едно нещо. След 2 години почнаха да го правят. Махнал съм банда и това ще направим 2-3 вработващи, след което ще работим. Много тук имаме една тежка на бак-оф. Тежката се стремя да не падам под 5 повторения, максимум до 8. На бак-офа 8, 12, 15, зависи как се чувствам. Абе, не си слагам точна бройка, всичко правя до отказ. Спирам с отказа. Така че ако усетя, че на бак-офа съм направил 12, обаче усетя, че мога да направя още 3-4 повторения, ще ги направя без да ги съкратя и ги скатая някъде. Така че да. На тежката работна направих 8, мисля, че 8 станаха. И сега ще направя back-off, където ще махна два диска настрани
Една в момента ще има 8 диска тотално. И мисля да отида хайперпити, ще мисля да отида 15-20, предполагам, ще стигна. Някой път лично, тези серии, където е с малко повече повторения, излизат много по-тежки, отколкото тези, които са с по-малко. Защото при по-малко повторение имаш някакъв лимит на какво можеш да бутнеш. И то слага лимит. Обаче, като знаеш, че връщаш с два плейта, в момента знам примерно, че този лимит го няма и този лимит се качва с 50% поне и мога да ги бутна за още около 10-15 пъти. На 6 плейта на страна направих 8, в момента целя под 15 да не падам. О май го! О, леле! Бам! И затова горе. 20. И газа ми допира долу. Макс депт. Като гледате, да се нагласи урите така. Га прати клек. Прямо на хак, задната ви част от телоса да не се отлепя от седалката. Отлепили се, избутвате така, че вкарвате и кръст, излишно колене и не е добре за вас. Докато в момента съм се го нагасил така перфектно, при последното повторение буквално дед стопнах, седнах долу, избутах уреда. Перфектно. И цял квадрицепс. Гръмна ми квадрицепс от едно упражнение. Така ви растат краката. Така. Това е тайната за крака. Аз, Тограс. Минаваме към трето базо, което ще бъде лек преса, понеже тази година се фокусирам малко по-ръм и скочи външната част на квадрицепса, да бъде малко по-изразена, понеже дава тази V-shape тип форма, която на мен ми трябва в класика, за да ми съответа повече с горната част като цяло. Тук слагам краката възможно най-ниско, като гледам да имам хип флексията в края. Съответно, когато доближавам до мене и при самото избутване, да таргетирам и хип флексорите. Нали, пак се влиза в външната част, но по различен начин, и сега ще видите как го правя. Правим отново две работни серии тук, но малко по-висок реп рейндж, понеже тежкото базово едното беше хакен, което мисля, че е достатъчно. Аз имам големи крака вече, не ме интересува повече детайл. Не ме интересува толкова в момента да развивам червените мускулни влакна. По-ме интересуват белите, специално за краката. Повече детайл да изкача. Така че гледаме, това не означава, че трябва да правя леко. Нали? Правя пак тежко, но гледам да дигам малко повторението. Две работни серии. Фокусирам хип флексорите, имам предвид, давам краката тук. И при самото ми пускане, гледам освен да избутам от, нали, бедрата, също така да вкарам и хип флексорите. Понеже на мен готелите са ми малко по-слаби, трябва да растат и за сена ми трябват. Затова е цялата идея с хип флексорите. Газа ми прилепен, целия съм прилепнал долу. Сложил съм 8 диска на страна, ще видя как е. Друго забравя да спомена, че тук имам 2 секунди пауза на долно положение. Така че, когато тежестта слезе, броя 1-2, избутвам. Не ми е смешно. Първата сфера, както обясних, имах 2 секунди пауза долу, като е много отвратена пауза, защото правим много точно и чисто избутване само от долна част и просто е много гадно. Тежко е, тая гледна точка. Втората серия. Тук пак вършвам тежестта малко. Малко повече повторение, но правя друго.
Тук имам continuous, продължителен сет. Той е сет, в който гледам изобщо да не оставям тежестта в покой. Това означава тежестта да се движи толкова плавно нагоре, колкото и плавно надолу. Гледам да имам минимално до изобщо не почивка на коленете. Тоест да не заключвам или да не оставям почивка в горно-долно положение. Просто да върви нагоре-надолу, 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 без секундна почивка. Малко по-сложно е, разбира се. Друга техника е, намалил съм килограмите с 2 диска. Сега са 6 диска, бяха 8, така че търся 15-20 бройки. Така, ще ви пораснат краката. О, как ти ползирах просто на предпоследната бройка, усетих, че трябва да ги заключа, защото е сърва. И просто реших последната, защото разбрах, че е последна. Не можех да пробвам да го правя. Реших да изпусна тежестта абсолютно додолу, да се затисна и да избутам от смъртоносната точка. Мъртв. Друго правя аз. Както виждате, в момента имаме последно упражнение за квадрицепс. Реално, какво остава към тази тренировка? Едно упражнение за квадрицепс, едно за вътрешна част да натегна шивашкия мускул, което ще е абдуктор, гъне навътре на машина. И след това ще направя малко глутеус на една от машините, понеже аз търся подобрение много в задната част, моите глутеуси, лоуър бака ми, така че затова имаме машина много хубава тук, която може да използваме, тя е хитра с машина, но наистина с свободна тежест е перфектна. Та последното упражнение за квадрицепс в тази тренировка, аз завършвам с лег екстензии. Като ги използвам, то просто за изпомпване. Повече хора ги използват като първо упражнение, да вгреят мускула и тогава да почнат да работят. Но аз правя друго. Защото така се поставя един pre-exhaustion, когато напомпвате го, карвате кръв, седите малко гликоген и после минавате към тежките базови упражнения. Докато аз правя различно. Аз първо минавам през тежки базови и накрая изпомпвам. Грешно ли е вашето? Абсолютно не. Всеки си има начин на трениране. Аз лично харесвам по този начин. Да оставам лека екстензията за накрая и просто две работни серии. High repetitions. 15, 20, 25 ако мога. Максимум. Имаме две лег екстензии тук. Едната е машина на Strive, която не съм на нея. Тази е old school вариация. Това е другата. При Strive машината, по принцип тя е много хубава, но тя е хубава, ако го ставите като базово упражнение тежко. Понеже тя може да се нагласи в коя точка да е най-тежка. В долна, в средна или в горна. Много машини имат тая опция по принцип. В момента тук не знам дали друга има, но тази я има. Но това пак би го използвал, ако го правя като базово упражнение. Но в момента, като правя изпомпване, търся просто да вари по една корда. Така че тази машина е old school и се придържам към нея и я харесвам много, една от любимите ми с машини. И това е едно от любимите упражнения за крака. Сега като махна клека, защото аз клека си ми на сърце, като махна клека, лег екстензия ми е второто любимо упражнение. Вече съм толкова напомпани краката, че в момента не усещам реално движението. Усещам го, но го чувствам много леко. Чувствам много леко, защото съм и много напомпани краката. Не знам дали се вижда хубаво тук. Може би ако... Нямам следя. Тук мисля, че съм. После ще ги покажем, ще дойде време за това. Това не означава, че щом го ставам като последно упражнение, не стигам до отказ. Както виждате, на абсолютно навсякъде стигам до отказ. Не оставам резерви, харесвам да тренам до отказ. Интензитета на мак. Така че тук пак последно упражнение, въпреки това, all win, колко се може повече килограми, ще ги видя тия как са. Почти съм на целия стак, но първа серия 12 до 15 някъде стрема и бакофа 15+. Друго, много от моите клиенти ги тренирам по абсолютно същия начин. Ги тренирам на тежка първа, бакоф. И работи. Просто това е Торин Ейт стил, това е Майк Ментър стил. Това са стари методики, които са доказани и работят. Не знам защо хората бягат от тежкото, бягат от интензитета. В днешно време главният проблем е, че липсва интензитет при тренирането. Това е
енергията, чувството, всичко, което влагаш в едно упражнение. Не просто да седнеш и да буташ една тежест. Да се фокусираш и да можеш да убиеш тежестта, да се сбиш с нея и да изядеш, ако можеш. Това е. Тренировката. Това е предпоследното упражнение, така завършвам краката. След това вече следва работа за готиелс. Нека обясня тук нещо друго. Ако искате краката ви да изглеждат по-големи, ви трябва повече адуктор. Външната част създава илюзията, че краката ви са големи. Реално аз нямам толкова големи. Добре, големи са ми краката, но до голяма част са ми големи заради вътрешната страна на бедрото ми. Тази част тук. Правяки адуктор, той много натоварваше вашия мускул. Съответно, ми се натовара много повече вътрешната част. При толкова развитие на вътрешната част, аз вместо да държа краката прави така, като позирам, само леко да избутам газа си навътре и да извадя малко повече бедрата, краката ми стават тройни, когато обърна и покажа тази вътрешната част. Вижда какво неща, пърс. Така ми изглежда, изглежда бедрото, когато я покажа тази вътрешна част. Така ми изглежда бедрото, когато я няма. Така че, нека не забравяме, че в този спорт до голяма част е илюзия. Това е как ще презентирате вашата физика. Как ще работите по всяка мускулна група, за да може да накарате да изглежда колко се може по-голяма. Това е нещо с краката. Тренирайте вътрешната част. Адски е важна да я натискате, за да предадете този обем на краката. Просто го използвам накрая като изпомпващо упражнение. Както как за мен вече ми е развита, мен ми е голяма. Просто вече в момента мога да ми ходя тежко, мога пак да правя някакви високи репетиции тук. Та, последно упражнение, хора. Правим готелс на тази хубава машина, която не вярвам да има в някои от българските зали, но може да намерите някакви подобни вариации, предполагам. Изцяло таргетиране върху задна част. Малко влиза задно бедро, ама няма как. Такова е движението, че не може до 100% да влиза в готелса. Сега ще видите как за коса брос. Имаме предвид, че здрав готелс, здрав долен кръст води до много позитив за цялото тяло. Имате по-голяма стабилност, няма да имате толкова болки в кръста. Упражнения като преси над глава, клекове, всяка вариация на клек, вдигане на мъртва тяга, все тая нещо. Всяко упражнение, което има някакъв товар върху долна част, върху кръст, ще бъде заздравено, ако имате здрав кръст плюс здрави, стабилни готелси. Така че аз правих грешки да не тренирам готелс много време, но откакто да го тренирам, здрава долната ми част е много заздравена. Цялата ми задна верига. Нямам нито болки в кръста, абсолютно нищо. Плюс трениране на преса. Както казвам, тренирането на преса е важно. През ден, като трябва всеки ден работи по същия начин. Така че преса, не готелс, не ги пренебрегвайте и те са мускули. Това беше тренировката за крака за днес. Сега, след тренировка за крака, това, което аз правя, я разтягам много малко. Говорим около 23 секунди, не повече. Предно бедро, 23 секунди задно бедро. Друго, не. Каква е идеята?
трябва ми съвсем малко да отпусна мускула. Не искам да го отпускам от такава степен, навлязвата свежа кръв, която циркулира в момента вътре, да я разкарвам. Защото in order to grow, тази кръв трябва да стои там. Така че да имате пъмп след тренировка не е лошо. Оставете просто съвсем малък стреч, не му трябва много на мускула да се стречва. Говорим наистина по 15-20 секунди на мускулна група. И така правя не само с краката, така правя с абсолютно всяка мускулна група. След което вече завършвам тренировката. Но това наистина последния етап. И това обзет, хора. Това ми е тренировката за крака. Не е това, което беше едно време. Преди няколко години ги убивах повече. Убивах ги повече, защото трябваше да растат. Докато в момента съм с спорно, може би, да не казвам най-големите крака в класик физик, но са ми големи краката. И вече не ми трябва толкова много. Трябва ми съвсем малко за поддръжка и може би съвсем малък мускулен растеж. Но те са достатъчно големи и вече ми трябва повече детайл на тях. Това правя аз. Нали, естествено можете да се добавите още обеми за квадрицепса и за задното бедро. Но аз задното бедро днес къде направих много, защото го правя два пъти седмица. Един път го слагам с гърба, когато го правя. Втори път го слагам с краката. Разделям го на две. Разделям обема на две. Докато квадрицепс просто имам 3-4 упражнения по две работни серии, които са около, мисля, че имам 10 работни серии за седмицата за крака. Бяха повече. Сега, ако искате вие намерите точно колко ви трябва, никой не е казал, че 10 са ви достатъчни, никой не е казал, че 20 са ви достатъчни. Трябва да намерите къде е тънката граница. Трябва да пробвате всичко. Трябва да пробвате по-висок обем, трябва да пробвате по-нисък обем за крака. При мен и висок е работил, и нисък обем е работил, защото помня първите ми тренировки за крака преди много години бяха днес на по 4-5 работни серии на упражнения до отказ, което днес беше много обем. Но моите крака пораснаха по този начин. Това не означава, че това е начин да ви порасна краката. Мога да ви порасат малко обем. Просто трябва да видите кое работи за вас. Няма фиксирана програма, няма нещо фиксирано, кое ще работи за вас. Трябва вие сами да опознаете и да откриете тялото си до такава степен, че да знаете как да програмирате ваша тренировка. Това работи за мен. Но ако ви е интересно, мога пробвате, може и да поработи за вас. И най-важното, да ви доставя удоволствие. При всичко, това е на първо място. Може да направите 23 серии за крака, но ако не ви доставя удоволствие да имате толкова дълга, толкова обемиста тренировка за крака, другото няма значение. Мен, когато съм правил висок обем, ми е доставя удоволствие да правя толкова. Докато сега в момента вече не ми доставя толкова удоволствие да правя голям обем за крака. Правя по-малко обем, чувствам се добре, щастлив съм от тренировката и съм доволен. Така че да, разтегнах това. 23 секунди повече. Следващия клип ще бъде. Надявам се да ви е помогнал, да сте добили на представа как аз структурирам моята тренировка за крака, да изпробвате нещата, които аз правя. Естествено няма да ги имате тези машини, но може да направите нещо подобно на машините, които са ви под ръка. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващия клип.